Той живее в Лондон. Аз ще му кажа, той е ходил за риба 10 години, ако ми да. Специални поздрави. Скоро не е ходил. За лондонския билкар. Печоне, не клип пускай, че... На клип си, бе. Лондонския билкар. Красив. Лондонския билкар на здраве. Айде. Виж, Спам, официално. темата, краси, бранил, най-спамът Тя че пушика направи. тъмън не е пушика. Къв на направи. Але, Гега, специално за тебе, Гега, за тебе, да. на Дунава ще дойм, краси ще ти брои скубарите, де ми увижда в стръв. Кефалчета, опа, обърках се, не ги познавам. Те там няма такива. Гега поръча от ця ракия за срещата, защото късно ще дойде. Ето тук на най-големия майстор на спорта на ракията, внимавай, и на скарта. Това не е да ми фаниш мене. И от мене, Гега. Ето, Жив и здрав. ето от пецата много здраве има. Айде. Специално господин Бургов ти праща на цялото Обединено кралство диваци и северняци. Баб Бойко, на Гегата нещо ще пожелаеш ли тук, че снимаме за Коледа? Живи здрави! И стига е писал глупости ми да идва тук да фаща риби. И аз това му обяснявам. Дева. Той Дунава виждал само на снимка. Дунава от 5 години само на снимка е виждал и само пише, че ги разбира този дунавския риболов. Гошо, ето тук краси нещо иска ти кай, Гошо. Само на снимка си го виждал Дунава, само на снимка, разбираш ли ма? И само обясняваш за този дунавски риболов. Къде ти излезна този прякор билкар, бе? И аз не знам, той някакви ги Ходиш пише там по бил. родопите билки да си. Ба, Той му го аз не ги, измисли. аз не ги. Той му го измисли, майча. Гоше, седи си в кръчмата, там най-ти отива, брат. За риба не ти върви.